Let's get ridiculous! И какво става, хора? Аз съм Нели, с мен е Фенат и днес ще играем CSGO. Първата ти игра. Да, моята първа игра на CS. Това FPS да си го махна ли горе? Не, Фрап съм. Се тая, окей. И първата ми игра, значи е забавно нещо би трябвало да е, защото не знам какво се прави. Направо пускай, ако искаш. Да, Аз си го пуснал, да. Изписвам ми горе. И ще ми показва сега Фенат как се играе горе-долу. Долу-горе. Да, зареждам. Няма съм представя какво се прави тук. И в началото, между другото сега, защото... Как да си взема оръжие? Натискаш Б и там си избираш най-добре F3. Смисъл F3 е да ти купи подходящо оръжие. А те F3. сега сменят картите, човек. Ние влязохме и те тъкмо сменят карти. Така че мога да изиграме пълен кейжъл. Колко е дълго? 16 рунда. Това бързо ли свършва или? Зависи, ако примерно те стигнат 8 на 0, чай влез единица, ако искаш. Терористи ли? Или? Да. Така. Сега цъкам B и F3. Да, направо. Цъкнал Не, го. всъщност само F3 мога да натисна. Ами направо го Или- цъкна, да. А от Б се избираш оръжие. То ми даде, като натиснах F3 ми даде някакво оръжие. Точно де. Еми ти ми викаш Б. Да натискам. Не бе, от Б си купуваш твое оръжие. Ага, ами за момента няма, защото не разбирам. А от F3 ти дава най-доброто. Не най-доброто, ами това, за което имаш пари. На мен ми за нещо в последните 2 часа 3 подаръка бяха дадени от и някакви имена. Да, това е. Това винаги излиза. Е пълно. Окей. Yeah. Ако се че звуци някакъв човек тук, М. стене или какво прави? Как да разбера кой не е от моята? Ами... Убих някакъв Значи- май или? Не знам. Да, първият ти кил. Това е. Това. О, чакай, аз мислех, че той е от моята. Омага. Някакъв ме уби, аз мисля, че е от моята. Как да разбера кой не е от Значи те са моята? по-тъмни, а ние сме такива... Абе, ела в базата и ни виж тях. Чакай, че някакви тук са целят се нападат. Как да си... Матчът Да, да почва свърши. след... Окей. Кой би? Сега никой се започва, това беше разгрявка. Хубаво, не мога да си взема нещо оръжие. Бъй с... това. Да, не мога нещо. Искам B, F3 не става. Не бе, Б и после избираш с мишката. Напуснала съм зоната за пазаруване. Ой бе. Абе, какво става? Не мога да си цъкна Б. Окей. Аре, О, то ще успях. свърши времето. Ами, чакай сега. Екипировка, кетчер, автомати. Това ще си взема. На някакъв мод днес в каска. Нямам се представя как си купувам работи, човек. Нямам пари ли какво? Пати, то ми набигла. Не бе, имаш пари, ама той стича времето. Аре бе, не мога да си... Сета, Вика ли те? Не, аз не мога да си купя нищо с пистолет, Давай, ще давай, играя. давай. Еми то, вземи е това Г, натисни Г. Г. Да, убиха ма. Какви са тия хора така? Искам да си взема. Какви са тия раджа, дет ми пускат? Кой ти нещо? Бъти забавата, бат. И някакъв пуска музика. О, Дай боже. Значи с Г взимам оръжие, което не е на земята, така ли? Да. Окей. Какви са Да. тия тъжни музики? Някакъв пускавате песни от листопад. О, гледай. Омага. Нашите биха, браво. Окей. Просто отиваш на него, натискаш Tab, дясна мишка, отиваш на ника и даваш Block Communication. Туф, не мога, не знам как. Да, купи си оръжие по-бързо. Добре, автомат ще си купя. Да, калашник. Готово взех си. Добре, и това става. Ами не знам какво е калашник. Ела с мене. Аз не те знам кой си. Ето ме, тук те Да, режа. видяхте, да. Вече знам как да приклякам леко. Там има някой. Наби. Омага, то стана? сме цели пръсмолка. Там има калашник и ако искаш отиди. Аз тук си стрелям на посоки. Няма лошо. Да взема ли бомбата, какво да правя? Да бе, вземи бомбата и бягай. Там те махни.
по-добре. Взех бомбата, взех я. Какво трябва да правя Добре. всъщност с нея? Да отидеш на бомбсайда, на карта виждаш А и Б. Аха. Не, свица нагоре трябваше да отидеш. Отивам. Там Щом са- казваш, че вярвам. Там са повечето наши. Окей, сега, ох. Даваш направо и тук някъде ще трябва да стреляш. Завърти се. Е там. Аз не знам кой е от моята. Скри се. О. Бягай назад, се върни назад. Те ще те убият. На Ти 30 си живот съм. единствена. 4 срещу 1. Е, тук Какво да- трябва да има. Живот ли? Не. Хора от техните, които... О, Е, вдя го, ето вдя тук. го. Рън! Така, давай. Не, няма значение. Сега ти идват и четиримата. Не! Тук мога ли да се скрия? Няма как да ми дойдат Ще отзади. намерят. Има как. Защо сте толкова лъжи? Знаеш какво? Бягай направо там през вратата. Не! Това Не. там се казва... Абе, то отгоре ти пише имената. В смисъл пише Longshort и така. Мгм. Окей, поне направих първо килче в играта. Това ми хареса. Калашников какво е всъщност? Най-доброто оръжие обаче за това... Абе, има смисъл техника за стреляне. Когато стреляш по-продължително и меренка ти отива нагоре. Recoil се казва и... Затова се гледат клипове. Другите оръжия, които се водят... Уау, на Б има супер много хора. Така. Къде си сега? Умрях вече. А, то като Защото- умреш не можеш да се респауниш. Не, трябваше чакам да свърши върт. Батите, бите, Just бат. do it! Давай, не Това хора ли го казват? Не. Аз си отивам човек, ти тук Чай, някак се вземи крият. АВП-то за тебе има АВП. Натисни гъна. Ето. На това ли? Това не е АВП, ма и това по-добре вземеш. Кое? Те го взеха. Вземи това Г. Взе го. Ей, то се стреля. Трябваше да го убиеш, той е Ей, с сега ще го пилеш. убия. Браво, Мри бе! Нели! Just do it! Това човек ли наистина го казва? Не, това е клипче в YouTube. Някой си пуска клипчета в YouTube Да. и ние го чуваме. Еми не, той го пуска от телефон. Ох, сега. Тук, Само и се. тук Е, някаква... тук се залага, ама ти трябва да имаш бомбата. Ходи с нашите Аха. най-добре. Най-добре. Накъде отиваха, че я не ги виждам? Те умряха нашите. О! Браво! Не! Не, защо презаредих? Не трябва да презареждаш, в смисъл, Да. много хора е така правят грешката. О, ту е направил 5 кила човек. О, защо имам бомба, държа бомба? Еми. Значи аз трябва да е плантна. Да. Така, ще си купя този път. Ей, пак това. Абе, какви са тия песни, дето пускат постоянно? Как се печелят пари? Вау, какво стана? Аз умирам всяка игра първи, защото отивам и се правя на Рамбо. Аз тук не знам какво да правя. Следващата игра ще бъде Убих това. някакъв човек, убих. Видях. Ага. Тежо. Ами хубаво, купих си някакъв там автомат. Вау, какво става? Ти смяташ ли на CSGO да правиш поредица? Ами може, ако искат, обаче трябва да се уча малко, защото съм пълен нуб в момента. Някакъв мята бомба. Аз убих двама. Ма умрях после. Видях. Уау. Не, тия ланшотват човек. Какви са тия оръжия? И аз искам такива. То с гликва яко. Принципно тези SMG-тата, те Имат- имат по-малко демидж, затова имат толкова много патрони. Оф. То след сега го гледам, имам много яко оръжие. Де я Кой? знам. Как Еми- се казва? Фримен. Това даже не е негово, виж. То пред оръжието си пише името на човека, на който е. Не знам обаче яко оръжието, розовото дед беше. Мгм. А ние в кой рун сме сега или не знам, защото да знам колко горе-долу ще Това е продължи. Осмирон. Аха. Сега обезвреждаме бомбата. Не, те го правят. Ало, аз гледам тя хома Г.
Значи- Той нашия не беше при бомбата, вати тъпия. Окей, сега значи ще си взема нещо... Винтовка, какво е? Ще си взема винтовка. Какво е чай, ела? Какво е това на Вин- български? Аз не ги знам. Не знам, винтовки Ела, има... къде си? А, Тука съм. ето това е оръжието, това като онова розовото. О, ще си взема снайпер да пробвам. Ай, ти си хвърли. Това е пилешки снайпера, май. Не Това знам, не само за него убива имах. отведнъж. Само за него имах пари. Ама картечен ли е, или? Не, Презарежда. Прецаках са. ми вземи си и онова другото. Някой ми го взе, май. Да, пистолет ще има само. Мене човек ме флашнаха, фул флаш. Убиха. Нямам се да представя какво е това. О. Дали го оцелих? М. Аре, някой да излезе бе, със снайпер съм. Това не си мисли, че е толкова лесно да убиеш. Да, не е лесно, обаче никой не ми е излизал. О, убил го човек със снайпер през стената. Видя ли? Не те гледах. Обаче, виж горе човек някакво през стена ли, не знам какво, обаче го цепнах. Не знам дали беше в главата само. Бомбата беше заложена. Еми да, сега виж на окей. кой бомбсайт пилка и отидем. Ама ние печелим. О, яко. Това ма изкефи. Този път обаче няма съм с това, защото искам да пробвам няколко работи. Така че ще си взема... Ей, това да речем. Туф. Туш. Имам много як нож. Знам. Много як. Бруталният трабат. О, не, защо съм толкова слоуната? Аре, отивам и ги цепя, хора. Не, умираш. Добре, пробвах се, обаче от двете страни, не знам къде са. От двете страни ви стоят на вратата. Предполагаше се. И винаги там стоят. Гледай мене. Окей, ама чакай сега да видим как. Фриман, спики... Как да отида при тебе? Натискаш. Видях те, ляв окей. бутон. Видях те. Туп. Тревога. Бомбата беше заложена 45 секунди, значи може би пак спечелим. Къде виждам колко на колко е резултат? 5 на 4 ли сме, да? И остават 6 рунда. И за сега всъщност те водят, нали? С едно. Сега ги изравняваме. Да сега. Бамп. Бихме. Окей. 5 на 5. Ако случайно спечелим играта, какво става? В смисъл нещо дава ли ми като за първа игра, или? Нека дигнеш левел. Там де ти пише, трябва да дигнеш трети левел. При всеки такъв дигнат левел. Мисъл, веднъж на седмица при дигане на левел ти дава награда. Другите дропове са такива рандом. Де ти обясних, че няма значение какъв ти е стата и такива неща. Тос как ма изкочи и изведнъж ме уби. Къде бе? Аз се стоях и така и си стрелях на произвола. Чакай сега ти мъртв ли си? Вау! Вече убитата. давате. Това е бахти лъкърския човек. Ама го убиха, тейч. Лиле, тос как съм метна, дед го убиха. Той има смисъл. Видя ли, че смисъл не е толкова нереална играта? Само дето са... Виждат през стената хората светят, смисъл, това само аз ли го виждам? Да, това го виждаш само като си умрял. Добре, ще отсвикам. Дайте сега да им тука. Правя, бе. Забава.
Ала колко да е забава. Нали. Сега ние ли ще спечелим или? В смисъл, защото колко на колко сме? 2 на 2 ля? Окей, 2 на 1. Ако бомбата е заложена и гръмне, ние печелиме. А ако ги убием? Ако ги убием, пак ние печелим. Да, значи ето 6 на 5. Сега какво да си купя? Я ми препоръчай какво да си купя от тия тъпите в шопа, които са нормалните, смисъл. Не знам, ти си избираш, смисъл. По-добре тя B3 и там си избираш. Не знам какво Са. обаче... Ти като натиснеш B и после числото 3 ти отваря... автомати оттам ли? Да. А на 4 какво е по-точно? Не е ли хубаво На там? 4 са... те са по-хубави, но те са по-трудни за игране. Пък с автоматите или Окей. SMG-тата на английски е по-лесно. Бом. Взех си някакъв, не знам какъв автомат. Тук се цепят. Аз го убих. Това ти ли си? И аз убих Не съм при тебе, аз съм при друг. Тук се цепят само дете, аз не го... майко. Мене мога му убия, защото нещо ми свърли, човек. Изписал ли е, че съм умрял? Не, поне аз не видях. Да, жив съм си. То го убих, човек. Кейпя са. Плюс 300 награда за неутрализиране на враг. Какво е това? MP7, това ми е оръжието сигурно, нали? Да. Да. Аз Опа. убих един. Та сме 5 срещу 1. И аз направих кил, в крайна сметка. Тая бомба. Can you come? Добре, ние бихме. Окей. Така. И Матч сега point. матч point, сега това ако биеме. Супер дано. Дали ще има първа печалба за мен? Да ти дропне първата игра? Може. Може. Къде влязах аз? Бързо бягай. Аз следвам някакъв наш там. Точно къде отива? Кое е метната бомба пък сега е? Някой от нашите беше пък. Не е бомба, а димка. Да. Вау, Майко. на Б има толкова хора. Ние сме на А. Ами пазят си го матчпоинт. Някакъв отдолу идва. Не, така видях сякаш. Не. Никой не идва. Ние плантваме. Сега трябва ли да бегаме от място, където сме плантнали или? Не, там стои. Окей. Аз нищо не виждам. Някой да идва. Колко секунди трае тази бомба? 45 секунди май. Значи ние може да бием. То никой не идва при нас. Аре бе, някой няма ли да дойде? Не си ли искате бомбата? Да, ние май печелим. Ох, паднах. Майко, то как ме уби. Някой човек скочих и ме уби. Изведнъж. Някаква страна беше. Окей, това ли ще ти е за клипа? Да, това мисля да е за момента. Не ти Пишете дропна там. нищо, виж, дропна само на един човек. Окей, ако искате да има някакви други такива забавни клипчета, защото и според мен беше забавно, защото не мога да играя. И така че пишете коментар там, ударете лайк бутона и това беше от мен. Чао, чао.